съвет за водачите през зимния сезон е на първо място да проверят протектора на своите гуми и задължително да се убедят, че са зимни. Не всесезонни, а зимни гуми, не по-стари от 4 години и с протектор не по-малък от 4 мм. Освен самите гуми, важно и налягането на автомобилните гуми, тъй като то влияе върху сцеплението, върху непочистените, за жалост в нашата родина, настилки и заредени участъци. Най-страшно е, когато зимата се попадне в заледен участък. Моят съвет към водачите е тогава да не предприемат резки маневри, като спиране и завиване. Плавно отпускате гъста на автомобила и още по-плавно натискате спирачката, докато автомобила премине в покой или усетите, че имате контрол над автомобила си. За жалост, България няма такива полигони, обособени места, където шофьорите могат да тренират и да се запознаят по-подробно с характеристиките и поведението на автомобила си. На някой по-безопасен, безлюден участък, където няма движение, биха могли да експериментират базови маневри, като малко по-агресивно спиране, малко по-агресивно завиване и да се запознаят с особености на поведението на автомобила си. Винаги автомобила, нали, трябва да бъде с изправна спирачна уредба. Чистачките на автомобила, те са много важни за видимостта и не на последно място фаровите. Значи следвайте съветите на КАТ и разпоредбите и винаги ползвайте обезопасителен колан. Надявам се с тези кратки, но ясни съвети да съм ви бил макар и малко полезен и ви желая най-вече безаварийно пътуване и весело посрещане на коледните и новогодишни празници.